си, уважаеми почитатели на футбола, вие сте с обзорното предаване на Крилия пас, стрелата му пречи. Аз съм Мичо Мичов и заедно с следващите минути ще разнищим причината за подобрената игра на българския национален отбор след последната победа, убедителна победа с 1-0 над отбора на Чехия на стадиона Заговезди. И така, продължаваме. Оказа се, дълго време търсихме с нашите редактори причината, поради която момчета започнаха да играят толкова добре. Оказа се, че в основата на този успех се крият именно тези две прекрасни момичета. Не, това не са чалга певици, това са две много уважавани психоложки. И така, моля за вашите бурни аплодисменти. Благодаря, благодаря. Така, продължаваме. Тези наши гости, които са тук, искаме веднага директно, без да бавиме, да зададем първия въпрос към тях. А именно, как започнахте работата с националния отбор по футбол? Ами ние започнахме първо с футболистите от Локо Пловдив и там смея да твърдя, откровенно и честно казано, че постигнахме космически резултати. Така. Така. Точно така. И благодарение на нас футболистите почнаха да печелят. Почнаха да печелят купите, почнаха да печелят, двама от тях спечелиха тракики талончета. Но най-важното е, че генерално почнаха да бият другите отбори, бият жените си, бият се помежду си. Така, да бият жените си, добре, това е разбираемо, всеки уважаваш себе си, българин го прави, но как така помежду си да се бият, не мога да разберем. Как не можете да разберете, то е ясно, защото не могат да ни разделят. Не могат да ви разделят, как така да ви разделят, а вие сте две за Бога? Просто всеки иска повече индивидуални сеанси за себе си. Индивидуални сеанси, разбирам, добре, така. Уважаеми зрители, ще трябва да прекъснем малко за реклами. Вие останете веднага с нас, разбира се, защото по време на рекламите именно е момента, където може да разберете как да дигнете самолета, дори и ако дъжда ви се разхожда по килоти и косми. Уважаеми зрители, здравейте отново след рекламите в студиото. Продължава нашето обзорно предаване на Крилия пас, стрелата му пречи. Аз съм Мичо Мичов и директно от студиото тук са ни на гости нашите две прекрасни психолози, които дигат всичко, дигат на момчета на националния отбор по футбол. И така, директно с втория въпрос. Кое беше така най-трудното в работата с момчета от националния отбор? Ние започнахме стъпка по стъпка. Първата беше да разбием илюзията, че Зигмунд Фройд е бил треньор на Байер Мюнхен. Зигмунд Фройд, а той какъв е бил? Той се занимавал с детско-юношеския футболен отбор на Австрия, футболния отбор. И оттам е разбрал, че всички проблеми в футбола идват от детството. Така, да. Чист педофил. Мен ако е питате, как ви няма значение, няма да се бъркам във вашата работа. Кажете ми, моля ви се, как така продължихте работата? Ами ние започнахме с групови и индивидуални практики. Първото от което беше да влезем в съблекалните и да започнем да се какво? Събличаме. И двете? Да. И двете се събличате? Не едновременно, една по една. Една по една. Защо се събличате, уважаеми гостенки? Ами как защо? Защо? Миналия съблекално. А и някак си не е психологически равностойно момчетата да са голи, а ние облечени, нали? Това ни е работата. Чудесно! Така, вие, вашето мнение, защо се личите, госпожа? Когато влезем в съблекалнията, гасим лампите. Така. И почва груповия сеанс. Сеанси? Да. И... Така. Обаче, създаде се един проблем. Едно от момчетата, той беше с първа повиквателна, може би заради това не се беше ориентирал. Каза: момчета, колеги, дайте да се организираме, не може така, страшен хаос става, два пъти вече правят френска, три пъти правят секс с мен, дайте да ги видим нещата, какво правим. И така организирахме нещата, че това си пролича и на терена. Боже господи, така, уважаеми дами и господа, тук се налага да прекъснем, няма реклами, няма нищо, но аз имам един проблем, който искам да реша, с простатата ми алармира, ще трябва да пусна малко анакондата да подиша, да сме на рибките, водата. Така, ще видим веднага след рекламите, уважаеми дами и господа!
Уважаеми дами и господа, добре дошли отново в нашето студио и ние, скъпи гости. Продължаваме нашето обзорно предаване на Кривия пас, тревата му пречи. Аз съм Мичо Мичо и тук са на гости нашите две прекрасни психолошки, с които преди рекламите обсъждахме българския национален отбор по футбол. И така, искам да попитам, как именно протичат индивидуалните сеанси в националния отбор по футбол? Това е твърде лично, ние не можем да споделим. Чакайте сега, значи, моля ви се, без имена, дайте малко така от кухнята и дайте нещо любопитно за нашите зрители. Един от футболистите сподели в личен разговор, че тайно от колектива слуша рок и метал и не обича чалга. Само след два сеанса обаче наджупих всичките си дискове на Рони Джеймс Дио и там други некадърници, не знам, аз не ги познавам, и започна да слуша чалга и какво? Дъщеряка с пръсти. Един друг пък каза, че на всяка цена иска да отиде на трансфер в чужбина, но за да изкарва повече пури, за да... Пури! Той пуши пури! Това е прекрасно! И аз пуши пури! Каза, че на всяка цена иска да отидем на трансфер в чужбина, за да изкарва повече пари. Но да изкарва повече пари не да помага на семейството си, а за да има повече за салфетки и за уиски. Веднага решихме проблема. Заведохме го до един склад на едро за алкохол, след това да купи малко салфетки и вече остана напълно верен на отбора си. Чакайте, малко почвам да се обърквам. Значи салфетки, малфетки, чага, малка. Така, разбирам ги всички тия неща, но дайте ми нещо по-така, по-пикантно. Ушите ми се надървиха вече, искам да чуя нещо по... Въздействащо, нашите зрители също искат да чуят нещо. За Бога! Любимата игра на футболистите е тази на строгата съдейка. Искате да кажете строга господарка? Не искам да кажа на строгата съдейка. Аз се обличам като футболен съдия. Свалям дещетата на футболистчето, мятам го на коляното си и почвам да го шляпам по дупето с талоните, докато се зачерви. Това звучи много красиво. Много е красиво, да. За да е пълна картинката, така. Излизам така. И надувам началната свирка. Така, уважаеми дами и господа, тук се налага спешно да прекъснем, защото искам да надуваме началната свирка. Няма реклами, няма нищо, но ви моля за Бога, останете с нас. За нищо на света не пропускайте следващото и включване директно от студиото на обзорното предаване на Кривия пас, тревата му пречи. Уважаеми зрители, вие сте с обзорното ни предаване на Късия пас, тревата му пречи. Аз съм Мичо Мичов и директно от нашето студио предаваме с нашите гости тук в студиото двете невероятни психолошки. Така, момичета, директно към вас със следващия въпрос. Кажете ми, какви са вашите бъдещи психологически планове? Нашата огромна цел е да отворим свой собствен кабинет и да спрем да се разнасяме по някакви съблекалнички и футболни стадиончета. Да, това е прекрасно, страхотна идея. А кажете ми, на кои спортове ще помагате? Ще помагаме на абсолютно всички спортове. Индивидуални, колективни, стига да са мъжки. На женските няма да помагаме за сега. Чакайте, тук долагам нещо сексистко в тази работа. Нас това въобще не ни интересува. Намерили сме един апартамент, огромен, с 5 стаи. И в момента кастваме момичета, които изучават психология. Ще сложим една червена топка отпред, защото спортовете стопки ще са с предимство. Съвсем скоро ще отворим този голям психологически дом, където нещата ще се случват така. Футболиста влиза или спортиста влиза, оглежда всички психолошки, които са наредени в редица, избира си коя най-добре ще се справи с неговия проблем и се оттеглят в индивидуална стая за индивидуален сеанс. Така, страхотна идея! Това е невероятна идея! Така, кажете ми, моля ви се, защото е любопитно за нашите зрители, не спортисти ще обслужвате ли? Разбира се, всички, които имат проблеми, дори и Венци Стефанов. Как? Венци Стефанов? Ами той твърди, че вие изсмуквате силите на момчетата. Как така? Твърди го, защото завижда. Затова го твърди. На Венци Стефанов дори някоя положива крава може да му отнеме силите. На тия момченца не можеш да им отнемеш силите. Те ще заян си преди матч, след матч, по време на матч, после пак след матч, после пак по време. Така. Даже жалко, че позволените смени са само 3. И не могат да влизат с облекалнията повече от 3 пъти.
Затова обаче пък резервите, те го отнасят. Те с тях се случват сеансите. Да. Да, даже сега всички искат да са резерви. Но най-важното е, че тази организация си лечи и на терена. Добре, добре, добре. Явно вие можете да оправите всички и всичко по всяко едно време. Разбирам, кажете ми сега, ще спечелим ли баражите и ще се класираме ли за Евро 2020? Имаме огромни шансове, стига женичките на тези футболистчета да спрат да ни преследват. Ще ги класираме. Ще си скъсаме задниците, но ще ги класираме. Това е чудесно. Много се радвам, че ще си скъсате задниците. Така, уважаеми зрители, това беше всичко за тази невероятна среща с тези прекрасни психолошки. Директно предаването се казва на кривия пас, тревата му пречи. Аз съм Минчо Минчов и ви благодаря за това, че бяхте наши зрители тази вечер. Момичета, може ли за секундички само да дойдете отзад с мене, защото имам един проблем от детството, който беше малък проблем. Мисля, че като порасна ще се оправи този проблем, но той си остана малък. Затова може ли да погледнете и този проблем? Може да погледнем, ако изобщо се вижда с просто око. Вземете една пинцета и заповядайте отзад, мили мои момичета. А сега.